Така, значи това е дяволката, тя ще ни разкаже как се рисуват текстилни бои върху тениски. Значи, първата най-важна част е тениски и бои. Трябва да ги имате, без тях няма да стане. Взима се оризова хартия, това да се викне също паус, ето го, и е прозрачно. На него копирате каквото искате да излезе, нали? Няма значение дали можете или не можете, прозрачно и се копира без проблем. Това е демонстрация на прасенцето, което правя в момента на блузата. След това се взима специална контурна боя, която се нанася върху този паус. След като сме го нанесли там, той се залепя на блузата. Само да покажа, това е културната боя. Да. След като Моето прасе пречи ли? Продължаваме на снимането. След като сте го сложили контура на пауза, той се залепя за блузата. След това с една добре загряна ютия почвате да кладите по пауза. Идеята на цялото това нещо е, че боята, която е над него, ще се залепи на самата блуза. И така ви остава контур, по който няма начин да не го направите хубаво. След като се го направи това, се взимат обикновени бои, които са пак за текстил. Обаче те просто не стават за този начин на манипулация и с тях директно се рисува вече по плътта. И в общини това е всичко, което трябва да се направи. Добре, мерси много.